Let's go. Решено от тесната снимам. Ще е пала. Но не си да. Не снимах. Това ли беше? Много ми лъха. Нали? Има дупка, има. Да? Чакай, стой. Къде? Ага. По-добре. Слушай, внимавай. Идвам, бе. Ама ти внимавай. Излизаме отвън. Така ли? Да. Супер. Давай. Майка. Ти при това търбинки. Дали? Да. Боже! Това е жестоко. Боже, Господи! Това на видеото няма да изглежда толкова зашеметително. Така. По-дяволите. Да. Човеко сигурно това е имал предвид, като каза, че е много готино. Нали? Леле, и въжета има. Идвам. Край утемнихме. Имаме и натам. Имаме и натам. Кажи как е яко. Пещерата, в която се намираме, се казва Седмовратица в село Карлуково. До нея се стига по много красива екопътека, минаваща точно под отвесната скала над река Искър. Реално маршрутът е кръгов, като ние стартирахме от манастира Свети Никола. Тя е малко известна и точно заради това е запазила дивия си вид. Оставям снимки на табелата и картата на пещерата, за да имате по-ясна перспектива. Врез скалата? Върху скалата? Да. И там има дупка. Там отдесно има дупка. Там. Дупка, колко да? Същи към. Пане. Как не? Това не е нормално. Така е. Това са тия хайдушки скривали. Да. Сериозно? Слезнахме некъде, не знаем и ние къде. У гората. Оливала. Бе, то хубаво да погледнем, ама. Имаме още едно такова за изкачване. Това някой го обработва, да? Да. Сериозно ли? Нали си намериме пътя на обратно? После. Надявам. Това е малко. Много
има някаква дупка. Има? Не може. Там е дупка. Да. Това е див копър, виж. Такова съм виждала. Да. О? Безкрайни дебати. А? Безкрайни дебати са насам. Да. Това некој ако ми каже как некој е насадил това жито тука, ева. Съмнявам се, че го е насадил някой. Не се е редил от само себе си. Кой знае? Може да има заход от некъде. То виж, че тук целият терен е такъв скалист и междувременно си имат и много посеви. Не. Има много клони. Копарче? Да. Аз се връщаме към другото. Билка за бъбрък? Да, е това. Найс. Добре де. Проходно са я направили известна, ама защо не разпространявате информация за тия пещери? Това трябва да се види от хората. Това е брутално яко. Влезна ми нещо в крачето. Че да го манем. Това е по-проходно от проходната. Да. Само да кажа. Да. Внимайте около. Да, само го подпирам. Усетих го, че е сух и на изкачване. Минимум. Продължавам да имам нещо, дето ме поти. Добре. Да идем към въженцето. Да идем към въженцето. Пещерата е дълга 143 метра и дълбока 36 метра. Води се пропасна, като пропаста ние я видяхме към края на обиколката ни. Ти толкова не е много добре. Да. И тъй. Тук има дърво в средата. Има дръвче в средата на дупката. Бати якото. Има и бухал. Шуше. Бухал? Да. Гледай как ни гледа. Да. Боже. Здравей бе, хубавеца. Бухалчето. Има там ще има. Това място е наистина уникално. Толкова красиво и недокоснато от човека.
Остави в нас невероятни спомени и без съмнение бихме го посетили отново. Като цяло в района на Карлоково има много какво да се види. Там винаги е интересно и винаги има къде да се ходи и какво да се прави. Ако разгледате регионите извън масово достъпните туристически обекти, пред вас ще се открие един изцяло нов пейзаж от красоти около град Луковит. И тази пещера, заедно с екопатеката, са доказателство за това. От тук приличат на очета. Виж на камерата. Ще да видим пак бухалчето, ако е тук още. Няма го къде си. Насметохме го. Има ли дупка? Има. Найс. О, това е огромна дупка. Супер. В смисъл тесна е, много дълбока. Слезаме да видим. Ще не се срути нещо. Малафака. Че ако се прифана, се откине. Леле, съкровище. Да. Слиза ли се? Предполага се. Пази главата от паяжините над тебе точно. Това е някакъв тунел. Значи от тук може да се пробре човек, обаче за да се случи нещо крепежно. Не виждам крепежи. А? Не виждам. Не бе, слизаме тук, ето неколкократно смисъл. Добре да, но не виждам крепежи. Но? Не виждам и да е дупчерно някъде. Няма. Се връзвали за дърветата. Може би. Не виждам да е дупчено никъде. Това е такъв кръвец или Ево обаче се е тук. Ще се фани към. Седи е тук и погледнеш. Ето тук се качи. Да не взема, че се рукна. Мислим, че това е самата пропаст. Дупката се оказа бая дълбока и дори не можахме да я осветим изцяло. Ако си носихме оборудването, щяхме да слезем и да разгледаме. Ето така изглежда пътеката почти през целия преход. Като на нас пътят от манастира до пещерата ни отне около 30-40 минути. Не защото е дълъг и труден, а защото постоянно се заглеждахме в скалата над нас и отделихме и време на всички по-малки пещери, които срещнахме. Надявам се видеото да ви е било полезно и забавно и да ви подтикне към откъсване от оттъпканите пътеки.